Миналия път ви показах турбички изненада. Този път сме взели нов модел турбичка изненада. Айде да видим какво дърво ще изям този път и дали става за мен. Ваучера дет си купих. Делукс, дизайнерски, алибади. Айде да видим какво дръвче ще гризна. Дойде ето това плекченце. Почвам да се притеснявам вече. Определено ще изям дървото. Айде да отваряме и да видим какво ще излезе. Отваряме. Благодаря. Картичка благодаря. Явно за паричките. Сега ще видим за какво е да реч на моят телефон. Има нещо. И това дойде. Трябва да видим какво е това. Какво е това, бе? Аз ще припадна просто. Какво по дяволите е това? Някой ако знае да коментира. И отверка.